Стриктна организация за транспортирането на участниците и гостите на Националния фолклорен събор Леденика са подготвили от община Враца. За гражданите, които ще пътуват с личните си автомобили, през двата дни на събора, 24 и 25 юни, е обособен паркинг на горна лифтова станция. Оттам до местността Леденика те ще бъдат извозвани с безплатен обществен транспорт. Вътрешната линия ще бъде от учителските колонии през паркинга на горна лифтова станция и крайна спирка местността Леденика. В нея ще бъдат включени двете атракционни влакчета, с които община Враца разполага. За всички желаещи да ползват обществен транспорт, ще пътуват автобуси от автогарата във Враца. В събота те ще тръгват в посока Леденика на всеки час от 8 часа и 30 минути до 18 часа и 30 минути. Същите автобуси ще превозват гражданите и в обратна посока, като последният ще тръгне от хижа Леденика в 23 часа и 30 минути. В неделя автобусите ще тръгват от автогарата на половин час от 8 часа и 30 минути до 12:30. Последният курс за връщане към града ще бъде в 19 часа. Цената на билета ще е 4 лева в едната посока, като ще се закупува на място от шофьора. Децата до 7 години ще се превозват безплатно. Националният фолклорен събор Леденика ще започне утре в 10 часа с пресъздаване на обичая Брашленкю. Официалното откриване е насрочено за 11 часа. През целия ден организаторите са подготвили богата програма с надпявания и надиграване. Освен самодейните изпълнения, ще бъдат пресъздадени още два обичая – сурвакарска сватба и калуша. Нестинари от село Българи Бургаско ще изпълняват от 21 часа и 30 минути нестинарски танци. Кулминацията на събора ще бъде в неделя с пресъздаването на традиционна северняшка сватба. Зрителите на Римекс ТВ ще могат да наблюдават наживо най-интересните моменти от програмата на фолклорния събор. Наши екипи ще бъдат на място, за да сте съпричастни към случващото се в местността Леденика.